C корекция. Имаме портокалово 1, 2, 3, 4, 5. От който 3 е 1, 2, 3, 4, 5 внатрешно на микрокаунт. Що значи, как да дойдем дека е 4? Повлечаме Фибоначи от почетокът на 3 до краят на 3. 4 е обично помежду 0,3, 8,2 и 0,5. Тамо некъде. 4 е много незгоден. Защо е незгоден? Оти. Тук имаш 3, 4, 5, па имаш А, Б, С и тук имаш 1, 2. И оствари, колко видиш, влаки се движи тук в един чопи рейндж некое време. Затоа, най-ярно е, как ще кажаме, я и тук исто може да видим, се бърке 1-2 setup за третиот да го фатне. Значи, се тръчке строго трет. Тука беше много easy money, водел. Тука оти дойде до 0 pace, 0.6, надоле шорт, па C надоле шорт. Тие беа easy шортове и Vol тук нагоре беше easy long. Оти тамо е толкова импулсивен и силен мувът, че не може да го манипулират. А сега тук може да видите, ќе направи engulfing, топ ќе ја покрие. Ја нехни тука така душите ни ја изкара во воа реон. Во се вика ending диагонала. Тука ја може да видите, ако идете на по-малечко таймфрейм, партале. Engulfing и си мислиш, че ќе смене тренд, оп. Engulfing, мислиш, че ќе смене тренд, оп. Така да, все друго е ризик. Четвърти wave е комплексен заради воа, а втори wave знае да бие много длъбок. Тук дори знаеш и да посумлиш в теорията, се викаш леле воа, ако падне, ке нурне. А вадин, тук гаранция на ритест на стотка имаше много шортове. Ги залета да влезат и всяки ги изкара от игра, да си го прави петката, от кой шо петката и исто така трябва да биде 1, 2, 3, 4, 5. Може да биде и ва ендинг диагонала, така нагоре, без ясен wave. Затова викам, другиот 1-2 е най-более да се чеки. А го видим златото, защо ви виках на 24 февруари. Така. Няй го. Истото. 1, 2, 3. Сега ги от сърто. 1, 2, 3, 4, 5. Така. Здрава работа. И ай го во. А, Б, С и сега го правя петката нагоре. И петката нагоре е, чекай, си да ги опишу. А, Б, С. Това е четвъртият wave корекция. Нали? И тук може да видим оти е 1, 2, 3, 4, 5. И тук финишира С. Що значи, во нещо може да се десе на ойл. То е това. Ке направим едно видео как се гледа от старт и как да знаем. Елиот Wave теорията е оствари да знаем дек са на огня. За да не биде тук горе. Я Иван акция ќе ја вземам за пример. Да не биде тук горе прашението дали се купува. Значи и тук има А големо, Б големо, С големо. Така, от кой ще во С е 1, 2, 3, 4, 5. 5-wave move. Сега следното прашение е от тук, таймфрейм. Значи от тук, оно минимум ки стигне до тук.
Оти може тогаш да биде голем А, па тук така да биде Б, па С надоле. Али от тука до тука е сигурен на некој начин. Не сигурен, него много голяма веројатност има. Значи од тука до тука треба идат. Оти он го коригира во голем мув. Со во. Не значи тоа ти ја булиш. Ти може да биде големо ABC. Треба да направим цело видео од старт кај се броат вие сите, кој wave каков е и така нанаки.